Премина опознаването на скоростните отсечки. Направихте записки. Как виждаш етапите? Ами, надявам се, че записките се получиха добре. Етапите са така сравнително чисти, като изключим Стара река. Стара река просто има страшно много фракция. Там сме много, ще сме много предпазливи. Надявам се, че нещата ще се получат с записките. Ще видим в събота. Кой ще е решаващия етап през тази година, който ще определи класирането? Предполагам, че точно Стара река ще е решаващия етап, защото той е много опасен, който успее да оцелее без спукани гуми и не дай си Боже нещо друго. Може би там ще се реши битката. Успя да направиш няколко тестови километра с новия за теб автомобил. Как се чувстваш? Скока е голям от Hyundai на Mitsubishi. За сега се чувствам много добре, но за нас това е още, нали, продължаваме да се опознаваме. Все пак това е много сериозен автомобил, това е една мечта за нас, много се вълнуваме и се надявам да сме спокойни за старта на състезанието и да вървим от старта до финала се с по една крачка напред, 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 за да се опознаем добре с автомобила. Премина опознаването на 13-те скоростни отсечки, включени в програмата на Рали Сливен. Как намираш етапите през тази година? Етапите всички много ни допадат. Всеки етап е от хубав по-хубав. Като започнем от Молова гора, Котел, Българка. Не мога да реша кой ми харесва повече. За първи път ще караш класическата отсечка Стара река. Как я видя? Направихте ли добри записки за нея? Мисля, че записките на всички отсечки станаха много добри, много точни. Стара река също много интересна отсечка. Не знам, ще видим. Какви ще са целите за теб в това състезание? Да бъдем бързи и да завършим.